Винаги съм бил извън рамките, извън общо приетото. Днес поредно гмуркане в ледена вода и под леда. Не се вълнувам особено, по-скоро очаквам удоволствие, поредна доза адреналин. Ясно ми е, че водата е ледена, но това усилва тръпката и значението на думата студ просто не съществува. Него го няма. Снегът скърца под обувките ми, докато се движа надолу по склона. Между заснежените борове се открива езерото. То е сиво-синьо на бели снежни петна. На места върху водата има нещо като киша, която граничи след, а то е с различна дебелина. Трябва много да внимавам да не вляза под по-дебел лед, защото ще си остана там, във вечните ловни полета. И това ще стане някой ден, но не бързам. Сядам на снега, обличам се, наблюдавам красотата на зимата. Снежинките се блъскат в лицето ми и се топят. Приятно чувство. Треперя, ама не от студ, а от нетърпение да вляза под леда. Оттапям се бавно, ледената вода ме обгръща. Излишните мисли изчезват в небитието и чувам само дишането си. Бавно потапям главата си. Устните ме болят от студ за минута-две, не повече. После се надуват от силното кръвообращение. Изтръпват и вече изобщо не ги усещам. Движа се съвсем спокойно, влизам под леда, включвам камерата. Светлината прозира през леда и през кристалите. Кадрите стават убийствено красиви. Това е невероятно изживяване. Въздухът ми привършва, чупя леда си умрук и изкачам на повърхността. Поем дълбоко въздух. Красиво е. Трудно се описва това нещо, по-скоро трябва да се види. Това ме прави щастлив и пречистен.